професор Румяна Коларова и Недяла Алгафари са тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Здравейте. Как ви изглежда началото на политическия сезон? Влизаме безспорно в една кампания за местния вод. Да очакваме ли изненади? Имаме така на лице и Васил Бошков, освен бизнесмен, той в момента е обвиняем, но пък даде пресконференция и препотвърди заявката си, че иска да създаде устойчив политически проект. Той е на лице отдавна, но сега ще се включи вероятно и в местната надпревара. Онова, което е същинското политическо действие, все още не го виждаме, за съжаление. Разбира се, има много така медийни изяви, има, разбира се, проблема с бедствията, който и инцидентите, който запълва медийното пространство, но това, което всички чакаме, са действия и решения както на парламента, така и на правителството, в смисъл, че и новия бюджет трябва да бъде подготвен, правителството трябва също така да предложи някои законопроекти. Тук за мен това е много важно да подчертая, че макар, че имаме коалиция или едно мнозинство, което е структурирано като коалиция в парламента, основната законодателна дейност винаги и навсякъде, имам предвид във всяка една държава, е в Министерския съвет, в изпълнителната власт. Няма други институции с ресурса на министерствата, които да могат да изработват секторни политики и съответните закони. С други думи, това, което искам да кажа, вярно, имаме един, да кажем, няколко законопроекта, свързани с съдебната реформа, изработени от предишния министър на правосъдието, но тук активността на министерствата е изключително важна. Господин Алгафари. Аз смятам, че започва нормално политическия живот, нищо, което да ни шашне чак толкова. Това, което казвате за господин Бошков, смятам, че по-скоро е блъв от негова страна. С каква цел? Той е достатъчно интелигентен, за да разбере, че в момента какъвто и да е политически проект, зад който той ще застане, ще е с отрицателни шансове. Поради всички тези обвинения, които са му приписани на него, те първо има да води дела и ще е много сложно да успее да убеди хората в нещо по-различно от това, което медиите основно твърдат за него или пък се говори от прокуратурата за него. Казвате блъф обаче. Да, по-скоро цел е този блъф? По-скоро, за да може по някакъв начин да участва в тип мъст, да си отмъсти на хора, с които той смята, че са така направили нещо лошо за неговата съдба или неговата кариера. По-скоро смятам, че ако той иска да участва в политически живот, да не го прави чрез политически проект партия, а той ще има достатъчно възможности да го направи чрез самия себе си, защото само той е интересен. От всички тези, които са в българско лято, смятам, че нямат никакви шансове за каквото да било. Професор Коева? Сега конкретно за Бошков, аз мисля, че той се подрежда в една редица на такива радикални и категорични критици на управляващите. И тук обаче мястото е доста запълнено, защото имам предвид, че там има поне три гласа, които всеки пее на свой... Значи поне трима мощни, да го кажем така, субекта, като всеки пее на свой глас. Имам предвид и Възраждане, и президента, и разбира се БСП до толкова, отколкото мощ е останало. Така че от гледна точка на политическо влияние Бошков няма начин да се мери с тези тримата. И според мен по-скоро ще произведе нещо като медиен шум, отколкото да има някакво реално политическо влияние. Но искам да ви кажа, че аз внимателно изгледах всъщност тази пресконференция, която той даде. Той изглежда в много лоша форма. И когато казвам много лоша форма, имам предвид физическа, психическа, освен, нали, позицията, която очевидно не е силна. С други думи, аз не знам, дори се запитвам защо се е върнал в България, дали няма някакви допълнителни здравословни проблеми. Наистина, той не изглеждаше като човек, който е изпълнен с енергия, готов да води битка или да отстоява някаква позиция. По-скоро видях една умора, която граничи с изтощение. Има ли какво да добавите, господин Алгафари, или да продължа с... Пълно е право с Коларова, тъй като го познавам
Васко от преди това, помна каква енергия имаше в него, каква сила имаше. В момента, да, личи си, че е отслабнал, първо чисто физически е отслабнал много, много трудно и бавно говори, задъхва се като говори, което не дава някаква предпоставка за това да бъдеш лидер, който да дава собствената си енергия, да разпространява върху политическия проект. По-скоро бих го посъветвал, ако има достатъчно пари, които са му останали, да си ги пази за него си, за близките му, отколкото да ги раздава на някакви хора, които със сигурност ще се опитат да го подлъжат, както подлъгаха много други преди него. Когато се кандидатираше и мир на душата му Алексей Петров, когато го подлъгаха, че той нещо може да направи по-значимо, по-добре да си спести парите. Сега, ако се вгледаме в другите кандидат-кметове и целият този процес по излъчване на имената, виждате ли вие политическа интрига в един от основните политически играчи? Визирам Продължаваме промяната Демократична България. Конкретно, например, да дадем пример конкретен с Пловдив. Там брожения имаше по отношение на така, неизлъчването на Манол Пейков за кандидат кмет. Какво виждате вие? Тези предизборни мъки са ни добре познати вече 30 години. Тогава, когато имате една коалиция, в която претенциите се разминават с реалната електорална тежест, защото е ясно, че при Продължаваме промяната, така самочувствието им отговаря на една електорална подкрепа, която вече се е свила и то доста много се е свила. Винаги има тези напрежения. Освен това, има и нещо друго, което е много важно. Все пак Демократична България има някакви местни структури, докато при Продължаваме промяната, там това е лична клиентела. Това са хора, които възоснова на лични контакти или запознанства с лидерите на Продължаваме промяната, разчитат да влязат във властта. И тук, според мен, имаме проблем, който поне до този момент изглежда решен, в смисъл, че е взето решение. Проблема се състои в това, доколко решението на лидерите ще бъде подкрепено от местните активисти. Защото сме виждали ситуации, при които тогава, когато се стигне до такъв вид компромис между две структури или между двама, да го кажем, местни активиста, в края на краищата единият решава да бойкотира или да в някаква степен пасивно да се отнесе към изборния процес, което веднага ерозира. Тези процеси ще бъдат ли затворени по-скоро в капсулата на политическия проект или ще излязат на повърхността под формата на дрязги между... Не, вижте, те дори да не излязат на повърхността, могат да се окажат фатални. Това искам да кажа. Ето, вижте... Това ви питам. Дали е възможно да се стигне до някакви такива фатални обрати? Чисто... В смисъл, то до ерозия може да се стигне, която да е значима, да е видима, в края на краищата да доведе до загуба там, където те разчитат на печалба. Това е цялата работа. Така че първата стъпка е направена, взето е някакво решение, както разбирам, с много компромиси от двете страни. Въпросът е дали тези компромиси няма да бъдат платени с една много значима ерозия на електоралната подкрепа. Това е всъщност големия въпрос, който седи пред Добре. Тях. Добре. Господин Алгафари. Ако не беше направена тази коалиция с Глобка, или както иска да я наричат, много вероятно с беше... ГЕРБ. С ГЕРБ. Много вероятно беше да видим картата на Клара Маринова, както беше едно време, или многото карти на Бойко Борисов за местните избори в полза на Продължаваме промяната и да България. Но след тази коалиция или сглобка, според мен това няма вече как да се случи. В повечето големи градове и в по-важните населени места, предполагам, че ще спечели Бойко Борисов с политическа партия ГЕРБ, защото имат много силна структура и са много силни все още. Освен това, те излезнаха от всяка вид изолации, които бяха им наложени по един или друг начин. След това имат много голяма грешка от Продължаваме промяната с издигането на кандидата им за град София, което е основната битка, защото това е централната битка на едни местни избори. И ако успеят политическа партия ГЕРБ да предложат достатъчно добър, силен кандидат за София, смятам, че шансовете да остане в властта в София в политическа партия ГЕРБ ще е много голяма.
И за мен е такава фигура към този момент е професор Габровски, който смятам, че беше много добре прият и от обществото като цяло, и от политическите формации, и от Запада, тези десните избиратели на София и на България. Така че ако те успеят да го лансират в подходящо време, професор Габровски, смятам, че София ще бъде с кмет професор Габровски. Да влезем в спекулациите от последните, те не са само седмици, няколко месеца вървят спекулациите, конкретно за кандидата на ГЕРБ. Усилено се говореше за председателя на Столичния общински съвет Георги Георгиев. А след това се заговори за Росен Желязков. А след това професор Николай Габровски. Как виждате вие? 26 септември всъщност е крайната дата, в която вече всички имена трябва да са ясни. Конкретно за София, какво виждате от страна на ГЕРБ като ход, който ще предприема? Виждам усилия да се разшири максимално, така да се избере кандидат с максимално широка легитимност, която отива отвъд тясно партийните идентичности. Звучи ли логично името на професор Николай Габровски? Разбира се, че професор Николай Габровски е възможен кандидат. Тук големия въпрос е кой кандидат, значи дали ще се съгласат такъв тип кандидати да бъдат номинирани от ГЕРБ и съответно да поведат предизборно състезание с Продължаваме промяната. Със сигурност мисля, че това е безспорно, че кандидата, който Продължаваме промяната издигнаха, е изключително неподходящ от гледна точка на десната идентичност в София. Той е неприемлив за десните избиратели в София или поне за голяма част от тях. И от тази гледна точка тук е много важен персоналния избор, който ще направят ГЕРБ. Като такъв тип твърдение, че ГЕРБ ще управляват или че ще победат, мисля, че са малко пресилени, защото в почти всички градове ГЕРБ ще трябва да управлява в някакъв вид коалиция в Общинския съвет. И избора на кмет съвсем не означава, че разполагаш с мнозинство в Общинския съвет. Точно обратното, почти сигурно във всичките големи градове няма да има еднозначно мнозинство. И фактически това дали ще има, ето преди два месеца можехме да прогнозираме, че Продължаваме промяната, ще имат и мнозинство в Общинския съвет и кмет. Сега в момента вече това е под въпрос. Но това е много важно да разграничаваме кметските избори от резултатите за Общинския съвет. Защото много малко и много рядко има ясни мнозинства, които на общинско ниво, които се определят от изборния резултат. Почти всички мнозинства в Общинския съвет, включително и сега действащото в Столичния Общински съвет, то е коалиционно по своята структура. На финал сме на нашия разговор и ми се иска да ми кажеш за няколко думи по отношение на кандидатурата на професор Вили Лилков. Разбърка ли картите на политическия тъпих конкретно за София? Тотално на десните ги разбърка със сигурност. Тъй като той е много ясно десен, много добре прият от десните, от хората по жълтите павета. И той е човек, който ще отнеме със сигурност много от гласовете на господин Терзиев. И аз не бих го съдил за това какво и са баба му, дядо му, баща му, майка му. По-скоро бих го съдил за това, че той като че ли не е подготвен да бъде кандидат на София, да управлява София. Да управляваш една фирма и то много добре, да можеш да я представиш на пазара също. Идеален вариант, браво на него. Но освен печалбата в една фирма, в столицата е, трябва да мислиш за неща, които нямат печалба. Имат само разходи. И това са социалните, в които той смятам, че не е достатъчно силен или не е твърде убедителен в това, което говори. Финалните. Да, освен този със сигурност проблем, с който се сблъсква кандидатът на Продължаваме промяната за кмет на София, мисля, че той има и още един проблем. Той е политически не само неопитен, той е непохватен политически. Той е непохватен политически от гледна точка на ценностите, на посланията, които десните избиратели очакват. И непрекъснато е в сблъсък, значи неговите публични изяви, непрекъснато се сблъскват с очакванията на потенциалния му електорат, с разбиранията, с представите, с ценностите на потенциалния. И значи това е много ясно.
Защото аз безспорно, тук няма какво да говорим, нали, да му търсим сметка за действията на семейството му, но неговата политическа култура е плод на семейното възпитание и то става ясно. Тогава, когато той влезе в някакъв дебат. И тогава изведнъж се вижда, че зад технократските ценности на неговото поколение, което той там е, безспорно е добре, а зад тях прозират едни ценности, които са неприемливи за десния електорат в София, поне за част от десния електорат. Благодаря ви. Само да. Още по-неприемливо според мен е в тази ситуация да се откажеш от семейството си, да се откажеш от историята си, да се откажеш от родът си, който си имал преди това. Това е много тежък удар, даже за крайно десните и за тези, които стъпват на някакви ценности. Смятам, че много сбъркаха с този му вариант и за това, че дадаха възможност да се говори се за неговото семейство, а не да говори за какви са му плановете и какви са му вижданите за бъдещето. И тук е едно последно нещо. Когато вече влезем в кампания, предимствата и качествата на професор Лилков ще излезат на преден план, защото това е човек, който не само има опит, има авторитет като професор по физика, има опит като общински съветник и има актив като гражданин, като човек от гражданското общество. Вие знаете, той ангажира с много проекти, които са определено свързани с градоустройство, благоустрояване, социални проблеми и така нататък. Благодаря ви за този разговор, за този анализ. Тепърво ще видим какъв ще е резултата от сблъсъка за София, но и в останалите големи градове. Прогнозата я чухме. Ще видим дали ще се оправдае обаче от гледна точка на това кой ще натежи на везните ГЕРБ или продължаваме промяната Демократична България, гледайки към цялата карта след излизане на резултатите от местните избори. Благодаря ви.